Здравейте хора! И днес искам да ви кажа моя YouTube канал и искам да направя реклама на един мой приятел и да се абонирате за него и за мен, и за да правим повече клипове по-често. Канала му е PC Gamer GP, ще го има в описанието долу. Той е редовно качва тук и редовно се качва клипчета и така. Ще направя, не правя реклама, просто искам да кажа, защото е добър приятел, искам да се абонирате за него, за мен да му харесвате клиповете и моите и да пишете някакви коментари на него и на мен, за да и така ще виждате клипове в каналите ни по-често и аз най-вече няма да няма да отсъствам по 2-3 месеца и повече, най-много 8 и ще качвам по-често. И защото така смятам скоро да си направя нов канал и също да кача и този клип в неговия канал. И за да си кача интрото, новото, ако не сте го видяли. И IP на този сервер, който IP на сервера, в който играя аз и в който се развивам с него, да бъдете да играете с нас. Ще има IP също в описанието и чао от мен за сега, дано клипът ви е допаднал. Абонирайте, харесвайте, хейтвайте, ако искате. Харесвайте, хейтвайте всичко, ако искате. Напишете някакъв коментар и се абонирайте за мен и за него, за да има по-често клипове и довиждане до следващия път.